Инициативата на телевизия ЕСЕТ да създаде филм научно-популярен за военното разузнаване заслужава най-висока положителна оценка. Нашата общественост не е запозната с въпросите на военното разузнаване, което я прави податлива на всякакъв род манипулации. Войника, за да открие, за да унищожи целта, трябва първо да я види. Той води наблюдение, а наблюдението това е разузнаване. Войната е феномен, но и част от човешката цивилизация. По една формулировка на Карл фон Клаузевиц, войната е продължение на политиката с други средства, а политиката с времето се превръща в история. За зло или добро, войната е част от човешкото битие и история. На преден план винаги изпъква насилието, жертвите, следствие от войната. И това е вярно. Според изследователи, за последните 5000 години човечеството е водило 14 500 войни, в които са загинали над 4 милиарда души. Но войната има и други измерения, които често остават скрити, тъй като за тях е трудно и дори според някои неприлично да се говори на фона на жертвите и насилието, които са външната страна на този феномен. И все пак, войната е сблъсък на цивилизации, но и обмен на идеи и опит, тласък за развитие на държавността в различните й форми, напредък на технологиите, дори научни открития. Ако се абстрахираме от мрачната страна на войната, то можем да кажем, че тя е била неотменна част от развитието и дори прогреса на човечеството. Също толкова неотменна част от воденето на война е и разузнаването на противника. Още в древни времена се заражда военната теория и заедно с нея и теорията на военното разузнаване. В древен Китай военният теоретик Сун Цзи написва трактат за военното изкуство, в който 13-та глава се отнася за разузнаването. Военното разузнаване се развива заедно с развитие на средствата и способите за водене на военните действия. С възникване на държавата е възникнала армията като средство за защита с оръжие на интересите на държавата. Да завладява чужди територии или да отбранява своите територии от външна заплаха. Това са основните задачи пред армията. Като неразделна част на армията възниква и военното разузнаване. То е търпяло развитие с вековете, обогатявало се и от него са се създавали други видове разузнаване, но в основата си то остава като инструмент за защита на интересите на държавата и като неразделна част от армията. Още с зараждането си, военното разузнаване има за цел разкриване, подготовката на противника за водене на война, създаването на групировките на въоръжените му сили и начините за водене на бойните действия. Какво представлява самото военно разузнаване? Разузнаването е неразделна част от ежедневието на войските и от тяхната бойна дейност. В уставите на Българската народна армия
то се разглеждаше като вид бойно осигуряване. Тоест неразделна част от бойните действия на войската. Развитието на разузнаването се извършва в зависимост и от развитието на техническите средства. И то се води по следните способи: агентурно, войсково, радио и радиотехническо, въздушно, морско, специално и космическо. Според това кого обслужва, разузнаването се дели на стратегическо, оперативно-тактическо и войсково. Функциите и задачите на военното разузнаване в основата си не са се променили през годините. Да осигурява на политико-военното ръководство на страната информация за заплахите и рисковете за националната сигурност. Всъщност, началото на военното разузнаване в новата история на България е започнало още преди нейното освобождение.